Интригата около връчването на третия мандат продължава. Президентът Румен Радев все още не е обявил на коя от парламентарно представените партии ще го даде. Назоваването на името на избраната партия може да се забави най-късно до утре. За политическите залози на кого държавният глава може да връчи мандата преди страната да попадне във водовъртежа на нови избори, ще ни каже Мариана Турманова. Добър ден! Добър ден! И до този момент от президентството не дават яснота на коя партия ще бъде връчена третия мандат. От Дондуков 2 обаче вече дойде ясно условие, което е приемственост и продължаване на политиките на служебното правителство. Днес или утре президентът Румен Радев се очаква да обяви на коя партия ще връчи третата папка, като това е последния шанс за правителство в 48-то Народно събрание, иначе страната ни отива на поредните предсрочни парламентарни избори. Вариантите са 5. ДПС, БСП, Възраждане, Български възход и Демократична България. От БСП днес заявиха, че очакват третата папка, но не за да продължат политиките на служебния кабинет на предишното редовно правителство, в което те самите бяха участници. Два дни преди връчването на третата папка, БСП заявиха, готови са да я вземат. Президентът трябва да прецени кой първо има най-големи шансове да състави правителство и на второ място кой би извел България от тази криза. Трите партии Български възход, БСП и Демократична България долу-горе като с еднакъв шанс. БСП са готови и на подкрепа, ако мандатът отиде при Демократична България. Ние сме отговорна партия и ще разговаряме с тях. Ако бъде връчен мандата на БСП, ние трябва отново да свикаме нашите националния ни съвет. Социалистите са скептични за подкрепа на ГЕРБ при третия опит. Борисов се сменя приоритетите и като гледам парламентарната група на ГЕРБ как действа в Народното събрание с така открити атаки към потенциалните коалиционни партньори. Не бих казал, че има голямо желание у ГЕРБ да направят компромиси и да съставят правителство. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов също коментира темата от Ямбол, като той пък предположи, че третият мандат ще отиде при БСП, не изключи и Български възход и Демократична България, но повече подробности очаквайте в централната ни емисия новини в 19. Информация на Мариана Турманова. Благодарим.